Един човек, който посрещнахме в самото начало от четвъртък още тук в Сандански и човек, на който трябва да кажа честито, цели три награди. Благодаря. Наистина честито. Трябва да кажем за зрителите на нашата телевизия, че Велизар взима най-много SMS, награда за най-много изпратени SMS-и в фестивала Пирин Фолк. Второ място на публиката и още едно много значимо за мен е лично, още една значима за мен награда, а именно наградата на всички присъстващи тук в Летния театър в Сандански. При толкова много награди първо участие, как се чувстваш? Неописуемо. Сега, логично е да те попитам и аз очаквам да ми отговориш съвсем искрено. Очакваш ли всичките тези награди? Не, въобще не съм очаквал дори награда. За мен беше цел и желание да участвам. Успях да участвам. Надявам се, че съм зарадвал публиката, хората пред малкия екран, които са изпратили SMS-те за мен, за което искам да им благодаря. Чувствам се малко превъзбуден от емоциите, от настроението. Неописуемо е. Благодаря пак на всички. И аз ти благодаря. Аз също. От създаването на фестивала Пирин Фолк, той е разчитал не само на Радио Благоевград за популяризирането на песните, но и също на регионалния телевизионен център на Българската национална телевизия в Благоевград. Следва още една специална награда. А тя е изработване на видеоклип на един изпълнител от конкурсната програма. Името му ще научим от господин Валерий Яков, директор на регионалния телевизионен център на Българската национална телевизия в Благоевград. Добър вечер! Добър вечер, приятели на хубавата песен на Пирин Фолк. Връчваме традиционно наградата на един млад изпълнител, с който ще направим един клип, но всички знаете от предишни години, че това е и стъпката, крачката, която води до голямата награда към Пирин Фолк по-нататък. Аз ви обещавам, че тази година крачката, която направи едно момче, е много значима. И така, наградата на телевизионен център Благоевград на БНТ 2 с изработване на клип се връчва на Велизар Илиев и песента му «Любовта остава». Любовта
Това ме чуйте, чуйте, разберете. Докато сте млади, ходете и любете. За това ме чуйте, чуйте, разберете. Докато сте млади, ходете и любете. Че в живота веднъж на човек се пада, силно да люби, да люби и да страда. Че в живота веднъж на човек се пада, как се чувстваш сега? Перфектно. Просто прекрасно се чувствам. След това отличие няма как по друг начин да се чувствам. Няма как да не те попитам и наистина се надявам да ми отговориш съвсем искрено. Очакваш ли първата награда? Много труден въпрос. Надявах се, но не очаквах. Надяваш се, но не очаквах, да, така ли? Да, не очаквах. Сега се предполагам, че си много развълнувана. Ами да, доста. Просто не знам как да си изразя радостта и вълнението. Наистина съм много развълнувана. Аз искам да те поздравя и да ти пожелая много-много успехи и за бъдеще. Благодаря ви от сърце. Пожелавам много здраве, късмет и така добра музика да се слуша. Просто от вас и от всичките слушатели и да се оценят хубавите песни. Едно страхотно послание. Това е моето пожелание. Просто оцените хубавите песни. Много ти благодаря. Благодаря ви. Песни за България, песни за Пиринския край, за хубавата мума и комитите. Песни за пиринските герои, за милото Либе и за белоснежните върхове на Пирин. Темите на новите авторски песни за Пирин фолк остават почти непроменени през годините. Авторите продължават да се вълнуват от темите за любовта, тъгата по родината и безстрашния Яне Сандански. Почти половин година беше необходимо на селекционното жури да избере най-добрите песни, които ви предложихме в първата конкурсна програма. Сега всичко е в ръцете на фестивалното жури. Време е да научим коя ще бъде песента емблема на Пирин фолк 2013 година. Да посрещнем професор Стефан Драгостинов, председател на фестивалното жури на Пирин фолк. Добър вечер! Добър вечер, здравей Сандански, най-топлия град и най-топлата публика. Щастлив съм да съм тук. Имам удоволствието да кажа, че първа награда в конкурса за нова авторска песен на Международния фестивал Пирин фолк Сандански печели песента, я да видим, Синовете на Пирина, по музика и аранжимент на Игор Трайковски, текст на Пейо Пев. Синовете на Пирина е в изпълнение на Таня Скечелиева. Да я посрещам с аплодисменти. Честито. На добър час. Щастлив съм да го ставя. Благодаря ви. Благодаря и на вас. Благодаря ви, прекрасна публика и на екипа, който създаде тази песен. Пирин за юнаци, люка и за крила.
Благодаря ви от сърце!